Здравейте, пичове! И аз почнах като този трик. Днес ще снимаме втората част на сервера оцеляване, където виждате стъпки създаване. И аз ги пукам. Шигичка, бе, просто оцеляваме. На ръба на нещата сме. Това вилиджър го прави там, бе. И гони зомби. Обичам да се смея на нещастието му. Или все пак да и да скъп мога да му помогна. Все пак ми трябва храна. Или ще убия някакво свине. Идва към мен. Видям. Тарантула. Това е жена. Хапна да възстановявам. Че имам нужда от живота. Видях нов бахук да се спама. О, два са. What the fuck? Свършен съм. Къде ми идваш? Факи, че пак се отрових. Маля, това е изключително тъпо създание. Спасите, б***к! Заради тебе специално съм хънгри. Заради свилите. И даже пържона не ми пусна, куче син. Не обичам по принцип да сея само, защото вилиджерите сами се сеят. Ама ще им посеят. Ще просто мили, боже. И са тъпи тия педалчета. Не ми се разворава на ново нивата. Това и еба майките и си поемат пътя. Където майчон тарантула. Заседнала. Безплатно XP всичко. Малък тревести. Не обичам тапанарите да ми идват и да ми крадат всичко. Защото са прости.
както казвам, здравейте пичуи, аз не съм атеотрит. Защо няма от тебе? Защо? Просто не мога. Вижте колко съм тъжен. Няма овце наблизо. Няма. Толкова съм жалко, че си говоря глупости. Дали имам храна, той стига. Стига да не влезнат малки петърни си с къщата. Ей, тия хора няма ме оставят на мира. Барем да ми хвърлят някой хляб. Аз умирам от глад. Нито овце има, нито нищо. Баси вилиджерите са най-скапаните създания. Гледай, просто не скин. Учи да се едно в кладенеца, кучко. Не се струва. Ако бях хептен гладен, щях да. Ама ме мързи. Най-накрая да ми излезе на ачивмента. Аз пък се чурих, що не ми излезе. Сега започвам да събирам храна. Добре, то вилиджър каква работа има тук? И отново сме тук, където вилиджерите са прости. Добре, никъде няма овце. Чакай, ще потърся в тази горичка. Чао. Това равина ли? Фак. Знам какво мислих, че и приятели, продължаваме. Няма овце, но има крипъри. Гърми! Ай, унищожаваме, бе. Ей, такива големи дупки правят крипарите. Мога да се взема. Чай ще си взема вълна. Вилиджерите без той са обратни. И ако не знаете и не сте гледали как се сиднах тук, ето там беше сида. Бях събрал 23 дръвчета. И просто като събирах дърво се намерих то вилидж. Започнах да го обикалям, но нямаше колачица. Изключително много се издразних. Той е изключително бъгнат сид. Ако не знаете, ще го покажа как ще знаете. Погледнете как се бъгнали тук градините. И става нощ, аз трябва да бягам.
си влям в къщата, защото че ме опукат. А пък ме обичам. Тъпа мър.